Ето къде излиза глината. Това е свлачище и всъщност оголва долните слоеве на глината. Тук го разкисваме. След като е изцедена, се умесва. С крака, ръце, с всякакви спомагателни средства. Ето е умесена. Съхраняваме я в такива чували. Тя трябва да престои глината една година със сигурност, за да стане по-пластична и по-добра за работа. Иначе се води прясна глина и обикновено качествата й не са същите като тази, която е отлежала. Да, това го научихме с опит и грешка. Този съд го направих от дива глина. Тук си личи структурата и тази повърхност, която дивата глина създава. Това е от друга реколта дива глина, малко по-червен цвят. Опитваме се да работим на колело, но трябва да е с ръкавици, защото е много груба. Това е нашата пещ. Подготвяме за редене. Внимателно се поставят всички неща. Процесът на печене продължава няколко часа. Около 22-23 часа. Само хвърлянето на дърва, след това около 3-4 дни е докато изстине. Винаги е много вълнуващо чакането докато изстине. Да, това са първото светене, се вижда вече около 650 градуса. Това, което се виждаше вътре. Има много приятен звук. Понякога бучи, понякога само пука. Това го наричаме червени пламъци. Излизат малко преди да свърши печенето. За мен печенето е много вълнуващ момент. На всяко едно отваряне на тази вратичка, където слагаме дървата, седим и гледаме с голямо любопитство какво се случва вътре, като се опитваме да видим нещо, но то почти нищо не може да се разбере. Много бързо пада температурата, ако човек почне да разглежда много дълго. Общо взето е това. И сега отварянето. След 3 дни чакане да изтинат, вълнението при отварянето е голямо. Малко съмнения се появяват обикновено в този момент. В първи момент аз не винаги ги харесвам грънците, но след няколко дни, след почистването им, след измиването... След малко обработка. Винаги се съмняваме в температурата. Уреда не отчита температурата в горните градуси. Печем с кегли. Това са едни малки устройства. Малки глинени неща, които се стапят на точна температура. Тук са ни подредени нещата. Малко преди да подредим изложбата. Винаги преди да се изложат трябва да ги огледаме, почистим отново и отново, защото все пак това е керамика и тя се праши. И
когато дълго време е стояло някъде в ателието и трябва да го извадя и да го покажа, аз го виждам отново. Някакси сякаш в моментите, в които не съм ги гледала, така, ги забравям и след това ги преоткривам. Преоткривам ефектите, преоткривам технологията. И винаги ги гледам с различно око. Всеки поглед е различен. Това са от различни серии. Обаче като се сложат една до друга, изглеждат като от една. Аз обичам да си рисувам това, което ще искам да направя или което съм направила вече от глина, защото обектът от глина е триизмерен, а рисунката ми дава още един поглед и друг ъгъл на това, което съм направила или искам да направя. Винаги ми е било много интересно и понякога рисунките са по-интересни от керамиките. Има повече възможности, но наистина не са триизмерни. Нещо като една и съща мисъл протекла два пъти. Различен начин. ако вече съм направила съда от глина и след това го рисувам, може да се появят други негови варианти. И това ми дава възможност да развия темата по-добре. Да добавям още елементи към това, което съм създала. Тук се забавляваме много с нашите ученици, с които много се гордеем. На workshop по ръко, който направихме в село Веринско. И това бяха такива много специални моменти, запечатахме. Точно този социален момент, в който правенето на керамика ни доведе до този социален момент, до контакта с нови хора, които се интересуват от керамика, ни прави много щастливи, разнообразява вижданията ни, обогатява ни. И общо взето определено мога да кажа, че ни поддържа и така дава ни идеи и нови съвременния смисъл на керамиката. Мисля, че е точно това. Не да стоиш сам в ателието си и да размишляваш дълбоко, ами да го споделяш. Керамиката не е толкова интересна като обект, а по-скоро като процес на правене. Това е нещо, което набира популярност сега и е много, много на върха. Ами да. Точно този момент, в който ние си общуваме и обменяме опита си с хората. Всеки може да сподели какъв ефект е постигнал, при какви обстоятелства. И е много приятен момент. Интересно е.
Когато решите, да свирете.